Бюлетината, с която ще се гласува на 5 октомври, е интегрална. В лявата част са изписани имената на партиите и коалициите, които са регистрирани за участие в изборите за народни представители. В квадратчетата са написали техните номера, съгласно жребия, изтеглен от Централната избирателна комисия. И в дясната част на бюлетината имаме 22 кръгчета, което е удвоения брой на мандатите на Старозагорска избирателен район. 11 мандата за депутати се полагат на Старозагорски избирателен район, а всяка коалиция или партия има право да регистрира по двама кандидати за преференциалния вод. Затова и възможностите за отбелязване са 22. Ако някой иска да гласува за определен кандидат от листата, отбелязва неговия номер пореден в листата в дясната част на бюлетината, също със знака Х или В. Преференциалният вод се отчита в секционните комисии, които броят бюлетините два пъти. Първо, за да отделят действителните и да отстранят недействителните. И второ, за да отчетат преференциите. Преференциалният вод има за така наречените контроли в протокола на секционната избирателна комисия, който трябва да съответно да отговаря на броя на действителните гласове и на броя на, след като извадим от общия брой бюлетини за дадена партия, коалиция, които са без преференциален вод, сбора на всички останали трябва да даде броя на общия брой на бюлетините на съответната партия и коалиция. Процедурата по броене не отнема много време на членовете на секционните комисии. По-трудоемко е копирането на попълнените вече протоколи и раздаването им на застъпници, наблюдатели и представители на партии след края на изборния ден.